където Вен Меделок. Той ни разма с след думите на Талия. Чули какви бяха те? Нещо като със силата на Езра. И Сира, името на сестра й. Той е принадлежал на нея. Можем да го използваме да победим принцесите. Или ни го върнете и си спестете неприятностите. Не, както желаете. Айрис, принцеса на Ефидия. Продължавай да я залиш.